Оставките в Земеделското министерство са необмислени. Позицията е на животновъдни организации. Реакцията на бранша идва след протеста на Националната овцевъдна и козевъдна асоциация в столицата. Фермерите излизат с декларация, в която излагат исканията си. Освободените длъжностни лица да бъдат възстановени на работа в агроведомството, около 150 лева де минимис за говедо и диалог с институциите. Ние съвсем отговорно заявяваме, че не сме съгласни с решението, с решението за отставки. Искаме някой да ни обясни какво точно се случва и защо оставките не са съгласувани с желанието на останалите животновъди. Другият основен проблем. Добре, искахме оставки. Имаме оставките. От тук нататък, кой дава гаранция, че след като вече е отстранено част от ръководството, огнищата на чума ще бъдат потушени? Само една единствена развъдна асоциация и тази Националната асоциация по овцевъдство и козевъдство на Симеон, която е ръководена от Симеон Караколев, това е единствената, която искаше оставки. И се питаме, защо се прави това? Ние останахме с убеждение, че тези искания са политически, те са под някакъв натиск. Не се води нормален диалог, който притеснява нас всички от бранша. Трябва да има диалог между самия бранш и съответно между институциите. И ние е момента да се искат оставки. Плюс това, тези оставки не са съгласувани с бранша. Господин Симеон Караколев не представлява целия бранш животновъдство в държавата. Той е една малка част от това. Плюс това сега днеска разбрах тук, че има и допуснати измами, нали, при регистрацията на тяхната асоциация в търговски регистър. Та, оказва се, че много хора са вписани там като членове, които те въобще не знаят, че са членове на тази асоциация. Дарина Шишкова вижда името си като член на управителния съвет на Националната овцевъдна и козевъдна асоциация. Казва ни, че това е станало без нейно знание и подозира, че целта е браншовата организация да има представителност. Обърнала се към адвокат. Тук е и моето име, и името на кмета на Калофер, с който работим заедно. Ние сме членове на управителния съвет на тази асоциация. И какво означава това? Ние сме си дали съгласието да участваме в стачките и да организираме стачките и да искаме оставки. Ще си търсим правата в съда, искаме някой да ни обясни какво правим ние в този списък. Как сме попаднали там, кой от нас, къде и кога си е положил подписа и какъв документ е дал за съгласие, за да бъде в управителния съвет на тази асоциация. Исканията на овцевъдната асоциация създават разцепление в бранша и по линия на по-високото подпомагане, което организацията иска. Тази година беше тежка абсолютно за цялото животновъдство. Най-голям спад на цените имаше при кравето мляко. Спад имаше на цените и при биволското млеко. От 1,15, няма да споменавам, мандри намалиха цената на 80 стотинки. Да. Има затруднение и в овчето, изкупуването, особено на овчето млеко. Но тази организация постъпи неморално. Те по наши сметки получават около 105 лева идва на една животинска единица. Ние искаме най-малко 150 лева де минимис на една крава. Нас реалните ни загуби са много повече. Ако почнем да правим сметка само от ценовата разлика на млекото, при една крава, която средна млечност 15 литра на ден, 30 стотинки разлика, смятайте вие, за 6 месеца какви загуби сме понесли. При появата на заболяването нодуларен дерматит е засегната и фермата на Марин Маринов от Димитровград. Животновъдът направи сравнение с поведението на тогавашните пострадали от заразата стопани и днешните овцевъди и козевъди. Ми додуваме тук в министерството, поискаме да ни помогнат с каквото може, нали? Хората не разбира. И наистина сме доволни. Бяха неплатени животните, които бяха избити, умъртвени. Според мен не е това начина да се иска оставки, защото те, нали, постоянно има по прасетата има проблеми, по припадките също избиват родовно падки. И той, ако тръгне всеки е така да иска оставки, той няма да остане тук човек, който да помага на животновърите в това министерство.
Браншовите организации заявяват, че също са готови на протест, ако гласът им не бъде чут, и апелират към разумни решения на проблемите в бранша. Липсата на единна позиция дава негативен знак как секторът ще защити интересите си в бъдещата обща селскостопанска политика, когато диалог няма. Веднага щом научават за поисканите оставки, над 20 браншови организации излизат с отворено писмо до премиера Бойко Борисов и земеделския министър Румен Порожанов. В него те изразяват несъгласие си с оставката на директора на дирекция директни плащания и идентификация на земеделските парцели Георги Праматаров. Разбрахме тази новина, докато земеделските организации се срещахме в Арбанаси относно обсъждането на законодателните предложения на Европейската комисия за следващата обща селскостопанска политика. Разбира се, ние, научавайки за това освобождаване на господин Праматаров, няма как да останем безучастни в страни от събитията и решихме да изразим нашето недоволство и възражение с отворено писмо, адресирано до премиера Борисов. От Националната асоциация на зърнопроизводителите смятат, че освобождаването на Праматаров е недоразумение и настояват решението да бъде коригирано. За нас е от значение кой оглавява и кой ръководи тази дирекция за целия земеделски сектор, разбира се. Господин Праматаров е доказан експерт, знаете, с дългогодишния си опит. Министерството на земеделието, храните и горите пък страда от хроничен дефицит на качествени кадри, и то от такива от подобен ранг високо квалифицирани специалисти. Освен всичко останало, ние не смятаме, че той има пряка вина и отговорност за създалия се проблем. Така че се надяваме това решение да бъде отменено, и не само се надяваме, дори настояваме за това. Предприятата крайна мярка застрашава експертния управленски капацитет и излага на риск нормалния работен режим, особено в настоящия ключов за сектора ни период, свързан с подготовката на България за общата селскостопанска политика след 2020, се посочва в писмото. Знаете, че се намираме в процес на обсъждане на законодателните предложения на Европейската комисия за бъдещата политика. Започваме да разиграваме различни сценарии и хипотези за прилагането на тази политика, така че тази дирекция е една от водещите и най-важните. В този момент, в който също така се провеждат и заснемания. Знаете, че предстои заснемането на актуализирането на ортофотокартата, теренни проверки се провеждат, така че не можем да допуснем този кадър да бъде сменен, още повече, че той е един от незаменимите, дори смея да твърдя, в това ведомство. Асоциацията на земеделските производители в България е една от организациите, които се обявяват срещу оставката на експерта. Праматаров е един изключително добър професионалист. Един експерт, който се е градил години. Един от най-добрите експерти в това ведомство. Не може да бъде уволнен за това, че той си изпълнява своите функции, за това, че си е вършил работата. Праматаров изпълнява политически решения, наредбите, които са приети и които са политически решения. След протестите на Националната овцевъдна и козевъдна асоциация, премиерът нареди да бъдат освободени от длъжност още заместник земеделският министър Цветан Димитров, съветникът на Румен Порожанов Бойко Синапов и директор дирекция животновъдство Златка Възелова. В отвореното писмо обаче браншовиците защитават единствено Праматаров. Защо? Господин Димитров е политическо решение. Съветника на министъра също е пак свързан с политически решения. Господин Димитров и госпожа Възелова са отговаряли за... те са отговаряли за животновъдния сектор. Нали? Тук аз не искам да обсъждам решенията на премиера, не искам да обсъждам. Тук Праматаров няма нищо общо с проблем и с проблемите, които поставят животновъдите, колегите, които протестират там. Имат някакви искания и не знам защо, може би на някаква лична основа, са поискали най-вероятно да бъдат освободени Праматаров. Браншовиците са оптимистично настроени и се надяват финалното решение за освобождаването на експерта да бъде съобразено с работещите организации в страната.